С нощи до късно, до към 12-12.30 е имало хора в нашия офис, които подготвят изборната ни кампания. Те не са забелязали нищо необичайно, когато са се тръгвали. Днес сутринта, в 8.30, когато дойдох да отключа офиса, намирам тази груба провокация, бих казал, надраскана е входната ни врата с тези нацистски символи. Ние грубо се противопоставяме на нацистската идеология и мисля, че тази провокация е насочена към нашите усилия за промяна в град Русе, областта. Просто в момента съм твърде емоционален да изразя недоволството си от тази провокация. Мисля, че това няма да ни спре по нашия път към позитивизъм, към промяна на Русе и областта. И се надявам компетентните органи този път да си свършат добре работата. Визирам МВР и ДАНС и да намерят извършителите на този безскрупулен акт на провокация към Републиканци за България. Помните, преди дни публикувахме едно видео, в което се виждаше как група хора късат и мачкат нашите плакати. Изглежда много пречи на някои среди в Русе и това е поредният акт, който ни доказва колко значими и сме на политическия фон в Русе и колко много пречим на нашите политически опоненти. Надявам се това да е последната провокация към нас и пак заявявам, искам компетентните органи да си свършат работата и да намерят извършителите на този акт. Има ли осветление, видеонаблюдение за мен? Видеонаблюдение специално нашата сграда няма, но предполагам, че съседните сгради, може би от някъде ще се намери камера, дали от библиотеката, дали от съседните на нас офиси. Трябва да проверят, но това е вече работа на разследващите органи, да разберат по какъв начин могат да се свършат добре работата и да намерят извършителя. Освен свастиките по входната врата, някакви други поражения? Не. Не, явно това е била провокацията. Вътре поне към момента не намираме някакви други поражения или някакви подобни такива драсканици. Имате ли към кого? Към момента не. В крайна сметка има си органи, нека те да си свършат работата. Не мога да кажа към момента кой е извършителя, нямам и съмнения. Но предполагам, продължават от тази акция срещу нас. Надявам се да е последната. Времето изтича просто. На 4 април мисля, че много неща ще се променят на изборите. Кампанията към момента, предвид, че в началото беше атакуван офис на ДПС, сега в края вие сте потърпевши. Някакво така ваше наблюдение, има ли напрежение? Явно има. Ние водим позитивна кампания, гледаме всеки ден да се срещаме с максимален брой хора, с нашите послания, с нашите секторни политики. Гледаме всичко да е по правилата, защото ние сме се обявили, това е нашето мото за държава с правила. Гледаме да спазваме правилата и просто съм напълно възмутен от тези актове, както с плакатите, така и днес с тези нацистски символи, които е обрисуван нашия офис. Явно кампанията за някои хора така са свикнали да я правят и така ще продължават. Но аз им заявявам, че това е техния край. Към РИК подали ли сте сигнал? Към РИК подадохме сигнал за плакатите. Все още нямаме тяхното становище и решение. Надявам се, не се оставили без движение нашата жалба за плакатите. Днес ще подадем, освен към компетентните органи МВР и ДАНС, и в районната избирателна комисия сигнал за това грубо показване на нашите права като политическа сила.
Голям страх. Как да го коментирам? То е ясно. Страх, най-вероятно. Или пък може да искат да ни пожелаят нещо здраве, късмет, нали, стария символ на свастиката. Това означава, доколкото знам от индусите. Жалка проява на малодушие, най-малкото. Още повече, че не сме само нашата партия политическа тук в този офис. Има и други хора, които влизат и излизат. Отражение на това, какво се случва в държавата. Безнаказаност, най-вероятно. Това не е първото нещо, което ни се случва. Дадохме сигнал малко по-рано през седмицата. Най-вероятно, много ги е страх от нас, да кажем. Или не виждам каква е причината да се направи това нещо. И така. Това ли е начинът? И като предупреждение ли го приемате? Това е начин за нещо, но определено не е начин за това, което ние се опитваме да направим. Нормална кампания, без никакви негативизми. Това не говори за нас, това говори за тези, които са го направили. Просто е.